Здравейте, приятели! Аз съм Алекс от alexamakeup.com и днес ще споделя с вас някои от по-интересните ми продукти, с които се здобих през март месец. Малко закъснях с този тип видео, тъй като март беше преди половин месец, но надявам се да са ви полезни. Ако желаете да разберете кои са продуктите, които съм избрала този път, можете да останете с мен и да изгледате това видео. Също така ще се радвам, ако се абонирате за канала ми или пък дадете по един лайк за него. Това ще означава много за мен. Ако пък сте пробвали някои от продуктите, ще се радвам да ми напишете коментар и да споделите своето мнение. Първият продукт, с който ще започна днес, това са моливите за устни от Essence. Това са ето тези 6 молива. Първоначално се здобих с 2 от тях. И тъй като доста ми допаднаха, реших, че трябва да изкупя общо взето всичко, което намерих налично като цвят в местния DM. Хубавото при тях всъщност е, че се острят с стрелка. За мен това е супер, тъй като предпочитам този тип моливи, отколкото автоматичните. Тук мога да преценя колко остър искам да бъде върхът на молива, докато при автоматичните, например, това не може да бъде регулирано. Намерих само 6 цвята. Ще се радвам, ако намеря и други, които бих купила с удоволствие, тъй като се нанасят изключително лесно и нито са прекалено меки, нито са прекалено твърди, някъде перфектно по средата, а пък да не говорим за цената им от 2,19. Това ги прави още по-атрактивни, би ги нарекла. Мисля, че ще ви свършат чудесна работа. Има интересни нюанси, доста в розовата гама, един по-нют нюанс. Всеки молив съдържа 1 грам продукт, така че мисля, че ще ви бъде достатъчен за доста време. Скоро направих ревю точно на тези продукти, можете да го видите в блога ми. Аз ще сложа линк в описанието под видеото. Там можете да видите и сводчове на всеки един цвят. Аз ще ви демонстрирам просто един, за да видите колко всъщност лесно се нанасят и цветовете наистина са наситени. Същевременно нито пък молива е прекалено мек, така че да се огъва или чупи, нито пък е прекалено твърд, така че да създава един дискомфорт при нанасяне. Ако не сте ги пробвали, ви съветвам да си купите поне един и да видите какво представлява. Наистина за цената си заслужава. Следващите няколко продукти, с които ще продължа, са на Too Faced. Всички тях получих като подарък, тъй като наскоро имах празник. Като започвам първо с базата им за грим. Това е най-новата им база Hangover. Тя има за цел да подготви лицето ни, да направи кожата ни 100% по-гладка, по-свежа, като съответно я хидратира много добре и създаде един такъв вид на лицето ни, сякаш не спали непробудно и спокойно цяла нощ. Ето това представлява самия продукт. Ето тази тубичка, която е с капачка и с помпичка. Продукта е бял на цвят и много лесно и приятно се нанася, а пък за аромата няма нужда да ви споменавам. Мирише страхотно на нещо между ванилия и нещо много сладко. Но не мога да определя точно какво. От известно време ползвам този продукт, но все още не мога да преценя дали ми харесва или не и дали наистина им придава този ефект на лицето, който би трябвало според опаковката. Всяка една такава тубичка съдържа 40 мл продукт. Наистина добро количество, но пък за резултатите ще ви споделя в последствие в един може би в един пост отново в блога, тъй като искам да го използвам още известно време и да преценя дали ми харесва или не. Самия продукт има добавена към него кокосова вода. Може би това е причината една от причините да мирише така приятно, и също така е без силикон. Друг продукт, това е новата палитра на Too Faced, или поне сравнително нова за нашия пазар. Това е палитрата им Chocolate Bonbons. Първото нещо, което виждаме, е супер сладурската опаковка в бледо-розово и сърчицата, които са гравирани отгоре. Мечтата на всяко момиче. Когато я отворим, първото, което усещаме, е страхотния аромат на шоколад, типично за всички палитри до сега на Too Faced. И сладката опаковка от вътрешната страна, повечето цветове са под формата на сърца. Наистина много сладурска опаковка.
Отново тук получаваме два основни цвята, които са по 2,2 грама, а всички останали цветове, които са под формата на сърце, са 1 грам. Така, цветовете интересно подбрани, тъй като има доста матови нюанси, но пък има и много блестящи такива. Има и няколко перлени, които наистина са много наситени. Ето, например, един такъв. Ето и още един, доста наситен. Ето един по-блестящ такъв. Малко скептично бях настроена към този тип цветове, но всъщност се оказаха наистина приятни за работа и за преливане. Ето ги цветовете, не знам дали ще можете да ги видите, но скоро ще можете да видите и ревю в блога ми за този продукт. Там ще можете да видите повече снимки, всички слочове, така че да си добиете ясна представа дали си заслужава да се добиете с тази красавица в своята колекция или не. Естествено, както всички други палитри на Too Faced, тук отново имаме един вид визитка или това какво можем да направим с въпросната палитра. Ако в момента не сте вдъхновени или пък не се сещате за нещо интересно, което бихте могли да направите, тук има няколко съвета за това как може да пригодите тази палитра, както за ежедневен, така и за вечерен грим. Третия продукт на Too Faced, който ще ви представя днес, е продукт, който всъщност отворих преди малко, не го бях тествала до сега и е страхотен. Това са новите им червила Too Faced Melted Chocolate. Това е цвят Chocolate Cherries. Първото нещо, което всъщност забелязвам, е, че уха е страхотно. С едно съм взела една лъжица шоколад и съм на път да я изям. Сега ще ви покажа цвета, без да се плашите. Това е цвят, който всъщност аз бих много лесно пригодила. Обичам да нося дори през деня такива цветове, но за някой от вас може да се окаже доста силен. Ето това е цветът Chocolate Cherries, като доколкото знам в България се предлагат, или поне в Sephora видях още 3 такива цвята. Единият беше тъмен, другите два цвята бяха малко по-нюд. Мисля, че ще намерите един от тези нюанси, който да пасне и на вас, тъй като червилото е страхотно. Доста трудно го премахнах преди малко от ръката си. Относно трайността и това дали се събира, ще ви споделя малко повече впечатления отново в един бъдещ пост, тъй като напоследък нямам никакво време за да правя такива подобни публикации, а трябва да намеря такова. Но мисля, че ще съм много доволна от това червило. Само заради аромата си заслужава да си го купите. Друг продукт, за който се колебаех, е Make Me Brown на Essence. Това е спирала за вежди от Essence. Но тъй като повечето продукти, които съм купила на марката, са изключително добри, приятно изненадана съм, а са на много достъпна цена, а като качество наистина си заслужават, реших да пробвам и този. Това е тъмният цвят за брюнетки, има и такъв по-светъл за блондинки. Ето това представлява и апликатора вътре, много малка мини четка, с която да оформите вежите си и да им придадете така един добър вид, да стоят на мястото, на което искате те да са, а не да се рошат постоянно и да ви създават проблеми. Цената на този продукт е около 5-6 лева, така че ако си търсите нещо подобно, може да му дадете шанс и да го пробвате. Мисля, че е чудесен и наистина върши работата, за която го взех. Не съм имала никога кой знае какви очаквания към него и може би за това съм така доволна от резултата. Друг продукт, с който се здобих, това е палитрата на Maybelline New York. Дълго време се колебаех дали да я купя или не, но в крайна сметка случайно попаднах на тестер и реших да я пробвам. Оказах се наистина приятно изненадана. Когато я отворим, вътре има апликатор от тези, които в повечето случаи са супер ненужни, но цветовете вътре всъщност са много приятни и сякаш мазни, нанасят се изключително лесно и приятно и се преливат много добре. Всички те са в по-телесната гама, като съответно имаме един по-тъмен черен цвят. Ето един бюджетен вариант за една не лоша палитра, която можете да ползвате в ежедневието си нон-стоп. Друг продукт, последния всъщност за днес, който мисля да ви представя и да ви предложа, е може би един от тези, с които трябваше да започна. Това са новите Maybelline Color Tattoo Creamy Mattes. За съжаление обаче, единственият, който успях да намеря и който ми хареса, беше Creme de Nude. Имаше още два налични цвята в DM, които бяха от същата серия и ми допаднаха, но те не бяха матови, така както пише, че трябва да са. Не бяха абсолютен мат, имаха малки блестящи частици, а аз не търсих точно това. Имаше още един цвят, който видях като тестер, беше бледорозов, но за съжаление не беше наличен и не можах да се добия с него. Той също е абсолютно матов
и с удоволствие бих го потърсила някъде другаде. Това е страхотен продукт като основа за грим. Допълва чудесно тази палитра, допълва чудесно тази палитра и всяка една. Не съм използвала върху клепачите си именно него. Можете да носите и само него като една добра основа, която просто да изравни тона на очите, да пети малките венички. Имам и публикация в блога за него. Този тип продукти е много близък до пейнтботите на MAC. До този специално пък е много близък до самия цвят Soft Ochre на MAC. Наистина цвят, който използвам аз доста често, затова си купих и именно него и ми върши чудесна работа. Наистина ще направи сенките ви доста по-пигментирани, цветът ще бъде много по-наситен и те ще бъдат много по-трайни. Препоръчвам го. Цената на едно такова бурканче е 10 лева, но пък ще го използвате наистина доста време. Можете пък и да фанете някои от промоциите, които понякога пускат, така че ще ви излезе и по-евтино. И всъщност последния продукт, за който ще чак да съм забравя да ви спомена и който инцидентно купих, това е очната линия на Rimmel, водоустойчива очна линия, която е с наистина доста наситен черен цвят. Ето, можете да я видите само от едно минаване, колко е наситено черното. Тя е с тънък писец. Цената ѝ е около 12 лева. Да, вярно, има доста по-бюджетни решения от нея, но пък наистина ще останете доволни. И честно казано, нито се размазва на моя клепач и съхва доста добре, а пък и след това се маха сравнително лесно. Това бяха избраните от мен продукти, с които се добих през месец март. Надявам се някои от тях наистина да ви свършат чудесна работа, защото повечето са много добри. Ако искате да следите и подобни други видеа от мен, можете да се абонирате за канала ми. Ще се радвам много. Знам, че се повтарям, но ако дадете един лайк за това видео, можете да ме следвате както във Facebook, така и в Instagram. Там също гледам да поствам доста по-редовно, отколкото поствам видеята тук. Ако имате някои въпроси към мен, също ще се радвам да ми ги зададете като коментар под самото видео или пък като съобщение. И също така ще се радвам, както вече споменах, да ми споделите своите впечатления за някои от тези продукти, естествено, ако сте ги пробвали, или пък да ми дадете идея за някой изходен такъв, който бих могла пък аз да пробвам. Това също ще ми бъде много интересно. Надявам се наистина да съм ви била полезна и до скоро!